Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да ви напомня за раздаването, което правим. Първо линк може да откриете в TikTok профилът ми или в описанието на това видео. Така че записвайте се, защото наградите ще бъдат изтеглени след 11 дни. Също така, преди да започнем с разглеждането на видеята, искам да благодаря на партньорите ми от Winbet, че ми предоставят моят промокод в техният сайт. Използвайки него, получавате първоначален бонус до 100%, което е равно на 200 лева или евро. При вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Кодът важи само ако не сте депозирали в акаунтът си или е нов. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. И ако желаете още епизоди на TikTok, знаете си работата, пръскате лайк бутона. А сега да видим какво ще открием днес. Това е най-ненормалният хотел, който съм виждала някой. И знаете, че съм маниачка на тема хотели, така че трябваше да отида да го видя. Изглежда наистина много странно и интересно. Може да снимеш стая за 187 лева на вечер. Ако трябва да бъда честна, не знам кой иска да остане тук, защото има ужасно много туристи през деня. Може би го затварят в някакъв момент, когато дойдат гости. Но така изглежда цялото място. Има толкова много стълби, толкова много лабиринти. Може да се изгубиш буквално виждам в него. Обаче не знам дали в Европа може да се направи такова нещо, защото изобщо не е обезопасено. Това е единствения парапет, по който може да се хванеш и е ужасно нисък и много лесно може да паднеш от другата страна. Така изглежда стаите имат различни теми. Едната беше с тигър, другата беше с някакви птици. Това ми вайбва на Снежанка и Серенте Джуджета, не знам защо. Стаи са отворени за хората да ги виждат, така че не съм много сигурна. Но е брутално определено. Беше 180 лева със сигурност. Това е най-нормалният хотел, който съм бил. Малко преди матурите. Добро настроение, кафето. И след тях. Имаш матури, сядай да учиш. По-късно ще седна да уча. Престане са своите лъжи. Нали? Дека да се видим, нали, полят и спит, взей ти спит. Ама първо го вземи, после поливай. Режи си там лука и не ми се бъркай. Ако обаче изкараш двойки... И амин лека ти пръст. Айде! Събуждаме се в добро настроение, кафето. Ако има двойка... Да му мисли. Помъжих се за нея преди една седмица. What are you doing? Винаги можеш да провериш за връщане на производител. Ей, писва ми, бе! Я се ядосай! Кво стана? Кво се развикал, бе? Гачето много ме дразни. И? Мен майка ти всеки път като ме дразни, стряскам ли те такъв, а? А? Такъв е живота. Свиквай! Кво са жените? Свикнеш? Ти си свикнал, защото си чехлю. Ама аз... Малкия завладява тиктока. Кой е този флаг? Така, Нигерия. Ти? Я се го знам. Колко ще откатнем? Това е Нигерия. Продължаем следващия 0 на 0 за сега. Следващия. Следващия. Унгария. В Европа е. Подсказки чуваме. Това не беше ли? Чакай. Сега съм 2-2. Аз го знам, ама. Ще кажа първата буква. У. Унгария. А, тя беше по-бърза, това даваме точка на нея. 1 на 0. Това е коя? Бразилия. Добре, Бразилия е правилен отговор. 2 на 1. Продължаваме с следващото. Това не е... Мале, чуя се между две. Не, какъв САЩ, бе? Не знам. САЩ? Австралия или Австрия? Едно обета. САЩ е грешен отгур, това е Австралия. Да. Продължава две на едно. Следващия. Корея. Корея. Изпремариха на малко. Корея са Южна Корея е правилният отговор. 3-2. Ти печелиш един... Един хел. Два хела. Три хела. А така! А ти печелиш един хел. Заповядай. Сега ще бъдат разделени тези хела. Добре, бъдаме за тази. Това е ясно. Малко сол. Опа! Замина. Ама беше подготвен. Имаме тука палачинка. И съдумялната май замина. Добро обръщане. Аз се боли. Ауч. Ая, първата ще получи прегърване от толкова големи гърди. Коги влезнеш за 10 бързи лева, ама си заложиш обущата и приготвиш да заложиш и кучето. Милото кученце! Какво му причиняват? Как пък са ги пуснали с куче в казино? Алпака! Хило! Толкова брутални създания!
Ау, ау, това няма да завърши добре. Замина. Булката май ревна. Само да ме помоля. Извинявайте, полиция! Само да ме помоля. Чакайте малко, нещо, да! Един проблем. Търси ма мафията, всеки момент смятам, че ме убият. Чакайте. Окей, дай, дай. Насрах се, брат, ще извикам полицаите. Какво да направя? Страхлив съм сега, аз какво да направя? Искам да ме закарат с патрулката до оръжейния магазин. Ще може ли само да ме повозят до оръжейния магазин на Геме Винтров? А добре, трябва ли да чакам да ме налазят с пистолет и тогава да ви звънна? Наистина, давам ви. Работата е сериозна, наистина. Извинявайте, специално... Това само Стоян Колев може да го направи. Не мисля, че някой друг е толкова откачен. Може ходиш с баща си? Кожа ги правите? Когато кажат на хората в интернет, че те учат децата на глупости. В случая май баща му го е научил. А тъй! Малена, какво ми напомня това? Какво бяха правили у нас? Джакузи, корито за цимент. Еми дядо това, че си намерил нещо по-голямо. Цяла локва. Този ден се връщам от шефа. И му викам на колегата, имам една добра и една лоша новина. Дай с лошата. И викам, лошата, че ме уволних. А добрата? Вика, добрата. Добрата, че и теб. Не е само той. Като ще си ходите и двамата. Е, той пич, ако успее да ги достави без да ги разлее Господ. Еми не! Престара се! Това да ти вземат книжката! Дай му, дай му! Преспал си с почти всичките ми приятелки! Как почти всички ма? Още ли ма? Преспал си с почти всичките ми приятелки! Нищо очудващо! Патката! Още ли ма? О, когато видиш майката за вибрация и си изкарваме сото от фризера! Але! Така като забравя нещо у нас, просто... Фил е... бавно казано. Не, не, мисли, мисли, че самолетът е кръчма. Карам в момента. А той пича си лапа по телефона. Аре, каква кръчма, бе? Аре, на работата, бе, човек, ето като колегата се е напил и... Аре... Представете ли си? Аре, не съм на работа, колега, няма ли тази музика, моля се, бе? Не, жената не му вярва. Мило, а за предкацане? Е, паркирам току-що. Да, паркирам и айде си звънда като паркирам, моля те се. Айде. Бре. Айде. Поемаме тука, сядаме да ядем. Дай малко. Не. Не. А така, остана на боровинки. И сега вътре е празно сигурно. А, да. Той първо... ще се наяде. На нея няма да й хареса. И той ще си го доизяде. И чакай. Да събера всичко. А, така. И сега, какво има вътре? Давай. Изненада! Даже е празна чинията. Какво има долу? 2, 3, 4. А! Настръкнах. Ужас. Е, затова през летните дни не вдигам такива неща. Виждал съм змии по този начин и не е приятно. Един баща казал на сина си: сине, днес падна първото ти зъбче. Каква полка се извади? Детето казало: да не те прекъсвам повече, татко. Един баща казал на сина си: сине, днес... Ясно... Утринта си гледах хороскопа и казаха, че планетите ми са наредени в права линия, което значи, че ще има много късмет. И още от обяд го усещам. Усещам как живота ми се променя. Обаче гледах и твоя хороскоп и казаха точно обратното. Кошмар! Трябва много да внимавам, че май не стига с твоите измишлотини, ма! Ще ми гледа хороскопи и простоти. Хороскопа и били казали. Само и такива като те ми вярват в тези простоти и аз затова ви вземат и парите и всичко ти. Днеска сутринта си гледах хороскоп. Части от компанията ми на дърти години. Търсихи своите дружки. А, ето бе, цъфнаха. Чувствате ли си пристрастен към алкохола? Аз в 8 сутринта прибирах се от автор парти. Колко години пиете всеки ден?
години. То, казвам ви честно, то не е такова. Аз бира пие за такова, да ме видя, че пари имам и такова по центъра. И, аха! И... Така демонстрирате стандарт. Висок стандарт. Не, може да попитате по центъра. Ако пиете фреш, също е добър вариант. Бира, не съм с нещо... Чувствате ли? Пича, като гледам бирата си, я пие като вода. Ере се, бавам, това и аз го видях в Банско. На теория, внимание, спри! Забраняваш ти сигнали. На практика... Айде бе! Айде бе! Кто се извика чак? Леле. Аз с грозни хора не споря, защото ако се стигне до бой, те няма какво да губят. Аз с грозни хора... Дагали! Давайте, скачайте и на бой! Има гости по тази земя! Айде! Лека на патрулката! Някъде в Дивия Северозапад. Имаш ли пари? Само не мога да разбера това мъж или жена трябва да бъде. Алармата ти е за 7 часа, а ти умираш от някакъв тикток в 2.49. Оооо, oh, този ден така бях аз. Милото померанче. Не може да види нищо. Бати! Намерих тук едни хартийки в работния панталон. Ще трябват ли или да ги фърлям? Моля? А така! Прибери тука! Кво? Ей, това е! Да имаш джуки за 400 лева. Дай ти джуките. И да ходиш на промоция на Kaufland. Много ясно! И то едни промоции понякога. Ау! А! Потрес! Ревността е опасно нещо! Когато имаш брат и сестра, но майка ти само те те вика за помощ. Мама, ти имай други деца, защо само мене викаш? Какво каза? Нищо, мамо. Нищо. Ти щупя главата! Това да ми помогнеш, бе! Толкова познато за някои неща. Стояне! Пък за други брат ми. Колко често жена ти нервничи? Никога? Всеки ден, всеки ден. От време на време, це, всеки ден. Аз отговарям. Отговор С, всеки ден. Казах ти! Добре ли си бе, всеки ден? Колко често жена ти нервничи? Когато от Гене Боб са го хванали, обаче пича си вайбва. Боже мили! Малко са му били марсианците. Правец, тук ли сме? Моля! До миналата седмица това нещо беше във Варна. Сега в Правец. Какво се случва? Айде, Бербо, кой е това? Защо си извън колата? Айде, Бербо! Защо си извън колата? Защо си извън колата? Я влез не вътре. Не съм те видял. Това няма да ви направи готини. Казах ви го и преди, ще ви... Ей, изрязали се го до тука. Но виж, поне го послуша. Той е поглед. Браво, майка на Биторенски бал. И ти завърши, бе. Сега разбира се, ако не, Гошко, кой ще е? Я, айде, дай една усмивка, да пратим на дядо ти и баба ти една снимка. Айде, бе, усмихни се, бе, какво се намусил? Няма да ми излагаш, ей, момченце. И излиза пълен трол. Супер. Ей, Гона, красавица на мама. Да, нали? Моя синче е това. С костюма, който 5 поколения са носили. Бе, как ще да моделим? Моля. Си е хубав даже. Ей, Снаже, и твой ли Сашко завършва? Мислех, че няма да сколаси, ще повтаря. Гошко и Сашко. Георги, я се да паши ризата, бе. Не. Гащник такъв. Иване, яла да ми снимаш тук за фейсбука да кача снимка. Ужас! Айде, де, човек да не те накара нещо. Зеле! Ти пък се усмихни малко. Добре, че при мен не беше така. Аня, ох, кеф. Кърджали, какво се случва там, бе, хора? Майко, райското пръскало. Абе, в България от всякъде извира вода. Какво се случва наистина?
Нищо, мама, пак ми се сърди. Ем, кажи, че си виновен да се приключва. Бъди чекал. Може ли да ни спееш българска песен? Мога, но няма да е сега. Ще спечелиш 20 лева точно с Влади. По твой избор българска песен. Давай, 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 давай. Аз сега отивам на урок по пеене. Тъмън. Страхотно. Ще звучи, това ми е втория урок по пеене. Катерино, моме, Катерино. Това е зле. Що си толкова? Няма да си отварям устата. Печели си 20 лева точно с Влади. Абе, пей си, прекрасно бих казал. Какво? Какво? Защо не искам да имам деца после? Не. Това и аз не го видях. Пича направо се размаза. Ауч. Красимире! Кома? Абе, може на стоп тук да ми върляш дрехите. Всичко ти е разфърлено насякъде, бе. Насякъде ли трябва да ходя аз след тебе да ги сгъвам, бе? Голяма работа. И чай като ти се зъби, сега стрим да гирам на мишката. Може нека прибираш в шкафа. Голяма работа, ма. Къв е щастлив той винаги. Взимай тебе веднага. Няма. Няма. Наказвам те в коридора, изчезни тук. Сад. Айде, ще ма наказва. Тя, ой, тук ще се насъм и накажа. Айде, здравей, мой тумче. Аз като ви казвам, че винаги е на кеф. Wait for it. Какво ще стане? Демоне! Излез, демоне! Да помогна? Няма проблем. Бре! Да помогна? Ей, такава жената трябва. Да помогна? Не, няма проблем. Освен да ходя да ми я чини. Действай. Абе, наистина миенето на чини омръзва. Докато живях в Англия и трябваше да си мия сам направо. Бебе лисица! Гледайте колко е кют! Бабо, кажи ми, какви са тия бомбони? Ще ми кажеш. Това е срам и резил. Срам и резил в апартамента. Срам и резил. Милата жена как гледа? ЦСКА. ЦСКА бомбон се служила. Ами това е Даниела ти си. Майко, направо и хвърш копата. Не, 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 не. Направо, майко, резил. Не ви познавам. Не ви познавам вече. Бабо, кажи ми, какви са тия бомбони? Едно не мога да ти разбера. По цял ден ме тъпчеш с ядене, после викаш дебел си. Дебел. Пуфкав да. Съм, чули? Пуфкав. Садур. Ами хора, до тук ще приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.